Екран. Да, така же паднат са палата. Слагаш крышката, пари батаралка. Колелото го слагаш така, че не съм виждал там. Настрани, накъде трябва да. Тук и траса. Траса е твърда. Първото косене. Това не работа. И тук траса е стръгнат, тия не деха. Траса по изток, по-сериозно. Да. Вече му направи една бала отгоре. Ох, как замириса. А? Замириса на трева. И бранчът цял ден тук, сега си има електрически тако. И това малко мускули тук. Да, в мисля, че мога твърдо да бъде и няма опит си. Па то после като окупай, това не иска да трябва, че да стане на втора. Епа. О, какво беше това? Това че една буса. Добре. Първия откъс, откъс е направен. Откъс. Я се обърна само нататък да видим. Добре. То може и така, ма. А, не знам. Нещо ми напече главата. Айде, да. Айде.